Соломон, син на цар Давид и Вицавее, се възкачи на трона на Израел при сложни обстоятелства, включващи интриги в двореца, обещания от умиращия цар и решителна намеса на пророк Натан, за да осигури наследството си над по-големия си брат Адония, който се беше опитал да узурпира трона преди смъртта на Давид. Легитимността на Соломон като цар беше установена чрез изричния избор на Давид и божественото потвърждение, което се прояви драматично, когато Бог се яви на Соломон насън в Гаваон, предлагайки да изпълни всяка молба. Младият цар смирено поиска мъдро и разбиращо сърце, което да съди хората, а не богатство или дълъг живот. Този отговор толкова много угоди на Бог, че той даде не само несравнима мъдрост, но и богатство, чест и обещание за дълъг живот, ако се подчини на Божиите заповеди. Тази божествено дарена мъдрост стана незабавно очевидна в известния процес на двете проститутки, претендиращи за едно и също бебе, където Соломон предложи да раздели детето наполовина, като по този начин разкри истинската майка чрез нейната състрадателна реакция в това, че тя избра да се откаже от детето си, вместо да го види убит. Репутацията на Соломон се разпространила бързо из целия древен свят, привличайки знаменити посетители като Савската царица, която идвала от далечни страни, за да провери мъдростта му с трудни въпроси и била напълно впечатлена не само от отговорите му, но и от великолепието на двореца му, организацията на администрацията му и просперитета на царството му, което надминава всичко, което някога е чувала. Мъдростта на Соломон се проявява в множество области, включително познанията му по естествени науки, където той обсъждаше за дърветата на дърветата, от кедъра, който е в Ливан, дори до исопа, който расте от стената, и за животните, птиците, пълзящите неща и рибите, демонстрирайки интелектуално любопитство и забележителни умения за наблюдение и класификация за времето си. Неговата литературна продукция включва 3000 поговорки и 1050 песни, както е записано в 3 царе 4.32, въпреки че само части от тази огромна продукция са запазени в библейските книги Притчи, Еклесиаст и Песен на Соломон, традиционно приписвани на него. Най-амбициозният проект на Соломон беше изграждането на великолепния храм в Йерусалим, който изпълни желанието на баща му Давид да построи постоянен дом за ковчега на завета и да установи централизиран религиозен център за поклонение на Бога на Израел. Изграждането на храма отнема 7 години и наема десетки хиляди работници, включително квалифицирани занаятчии, предоставени от Хирам, царят на Тир, който също доставя скъпоценни кедри от Ливан и други строителни материали в замяна на пшеница и зехтин от Израел. Храмът е построен с ломен камък, така че нито чук, нито брадва, нито какъвто и да е железен инструмент не се чуваше в къщата, докато се строеше, създавайки атмосфера на благоговение и святост през целия строителен процес. Освещаването на храма беше белязано с масивни жертвоприношения, тържествената молитва на Соломон с молба Бог да чуе молбите, отправени там, и драматично проявление на божествена слава чрез облак, който изпълни къщата, така че свещениците да не могат да останат да служат, потвърждавайки божественото приемане на светилището. Богатството и великолепието на царството на Соломон станаха легендарни, със сведенията, че среброто е толкова разпространено в Йерусалим, колкото камъкът и кедърът, изобилни като яворовите дървета в равнините, демонстрирайки изключителен просперитет в резултат на широка международна търговия, данъци от васални нации и стратегически съюзи чрез дипломатически бракове с принцеси от съседни нации. Търговската флота на Соломон отплава до Офир и Тършиш, носейки злато, сребро, слонова кост, маймуни и пауни, докато сухопътните кервани транспортират стоки между Египет и северните региони, като Израел служи като доходоносен посредник в международната търговия по това време. Тронът на Соломон, направен от слонова кост, облицован с чисто злато и включващ 6 стъпала, оградени от лъвове, визуално представя извисяването и величието на неговото царуване, което достига политическия, икономическия и културния връх в историята на Израел,
определяйки стандарт на слава, който по-късните поколения ще си спомнят с носталгия по време на периоди на упадък и подчинение. Тъмната тайна, която в крайна сметка унищожи духовното наследство на Соломон, беше прогресивното му натрупване на 700 съпруги принцеси и 300 наложници в пряко нарушение на Божиите изрични заповеди, дадени чрез Моисей, специално предупреждаващи, че царят на Израел не трябва да умножава жени за себе си, за да не се отвърне сърцето му, според Второзаконие 17:17. Това разпространение на брачните връзки не е било мотивирано основно от необуздана похот, както често се представя, а е представлявало преднамерена политическа стратегия за формиране на дипломатически съюзи чрез бракове с принцеси от съседни и далечни нации, обичайна практика сред древните близкоизточни царе, които са сключвали договори и търговски споразумения чрез брачни съюзи, които са създавали родствени връзки между кралските домове. Въпреки това, което започна като прагматична политика за укрепване на сигурността и просперитета на Израел чрез международни съюзи, се превърна в катастрофален духовен капан, когато тези чужди съпруги донесоха своите езически богове и идолопоклоннически практики, които постепенно подкопаха верността на Соломон към Бога на Израел. Трагедията на Соломон беше, че той знаеше по-добре, тъй като собствената му божествена мъдрост му беше позволила да напише в притчи обширни предупреждения за опасностите от съблазнителните жени и важността на брачната вярност, и той лично беше изпитал Божията благословия, проистичаща от послушание и смирение в началото на неговото управление. Но постепенно, чрез десетилетия на нарастваща ангажираност, сърцето на най-мъдрия човек на земята беше отклонено от изключителната преданост към Яхве, към толерантност и евентуално активно участие в идолопоклонническото поклонение на чужди богове, което жените му бяха донесли в Иерусалим. Библейският текст тъжно записва, че когато Соломон остаря, жените му отклониха сърцето му към други богове, и сърцето му не беше напълно отдадено на Господа, неговия Бог, както беше сърцето на баща му Давид, показвайки, че дори необикновената мъдрост не имунизира срещу разяждащата сила на греха, когато човек умишлено се поставя в ситуации на изкушение и духовен компромис. Специфичните божества, на които се покланяше Соломон, включваха Астарта, сидонска богиня, свързана с плодородието и култовата проституция, Милком или Молох, мерзост на амонците, чийто култ включва жертвоприношение на деца чрез изгаряне живо, и Кемуш, моавски бог, чиито ритуали включвали неморални сексуални практики и вероятно човешки жертвоприношения. Соломон не само позволи на жените си да практикуват тези култове частно, но също така построи високи места или светилища на хълмовете около Иерусалим, където тези богове можеха да бъдат почитани публично, и според 3 царе 11:8, той направи същото с всички свои жени чужденки, които кадиха и принасяха жертви на своите богове, което показва активно участие, а не просто пасивна толерантност към тези мерзости. Това вероотстъпничество от най-мъдрия и благословен цар, когото Израел някога е познавал, представлява шокиращо предателство на изключителните привилегии и отговорности, които Бог му е поверил, демонстрирайки, че познаването на божествената истина и опитът от свръхестествена благословия не гарантират постоянство във верността, когато духовните дисциплини се пренебрегват и постепенните компромиси се толерират. Божественият гняв срещу отстъпничеството на Соломон беше проявен чрез пророческо слово, заявяващо, че царството ще бъде откъснато от неговата династия и дадено на слуга. Въпреки че от любов към Давид, Бог запази едно племе под управлението на сина на Соломон и отложи разделението до след смъртта му, демонстрирайки както божествена справедливост, която наказва бунта, така и милост, която почита обещанията, дадени на Давид, за да запази родословието си на трон. Последните години на Соломон бяха белязани от противници, издигнати от Бог, включително едомеца Адат и Резон, синът на Елиада, които създадоха враждебни царства по границите на Израел, и особено Еровоам, синът на Нават, способен офицер на Соломон,
на когото пророк Ахия обеща 10 племена чрез символичния акт на разкъсване на дрехата му на 12 части, провокирайки Соломон да се опита да убиват Еровоам, който избяга в Египет до смъртта на царя. Това влошаване на сигурността и политическата стабилност контрастира драматично с мира и просперитета, характеризиращи по-голямата част от царуването на Соломон, демонстрирайки пряката връзка между духовното послушание и националното благословение, което пророците многократно подчертават през цялата история на Израел. Трагедията на Соломон предлага дълбоки и вечни уроци за опасностите от постепенния духовен компромис, разяждащата сила на толерирания грях и необходимостта от постоянна бдителност, независимо колко благословен или духовно зрял изглежда човек. Първият урок е, че интелектуалната мъдрост и библейското познание не са заместител на практическото подчинение и смиреното подчинение на Божията разкрита воля. Соломон притежаваше повече мъдрост от всяко друго човешко същество, но не успя да приложи това знание към най-фундаменталните избори в личния си живот, демонстрирайки опасна дисоциация между главата и сърцето, която характеризира голяма част от повърхностната религиозност, където хората знаят какво е правилно, но не успяват да го направят поради липса на истинска почтеност или ангажимент да се подчиняват на Бог, независимо от личната цена. Вторият урок е, че никой не е извън обсега на изкушението и духовното падение, независимо от минали преживявания на божествена благословия или репутация на духовен човек. Защото ако най-мъдрият човек на земята, който е преживял директни прояви на Божието присъствие и е писал вдъхновено върху принципите на благочестивия живот, може да се отклони толкова драматично в последните си години, тогава всеки човек трябва да култивира смирение, което признава продължаващата уязвимост и необходимостта от ежедневна зависимост от божествената благодат и отговорност на общността. Павел предупреждава в 1 Коринтияни 10:12: «Нека този, който си мисли, че стои, внимава да не падне», като признава, че прекалената увереност в минали духовни постижения или настоящ лидерски статус може да създаде уязвимост към падение чрез духовно небрежност и пренебрегване на дисциплините, които поддържат близостта с Бог и чувствителността към убеждението на Светия Дух. Третият урок е, че компромисите, които изглеждат прагматични или оправдани по политически, икономически или социални причини, често съдържат семена на духовно унищожение, когато нарушават ясните Божии заповеди. Политическите бракове на Соломон може да са изглеждали като мъдри дипломатически стратегии, които биха осигурили мир и просперитет на Израел. Но те представляват пряко неподчинение на изричните инструкции, дадени от Бог, който разбираше по-добре от всеки човешки съветник духовните опасности, присъщи на такива съюзи. Изкушението да се рационализира непокорството, като се позовава на специални обстоятелства или спешни практически нужди, остава постоянно в християнския опит, но радикалното подчинение на Божиите заповеди, независимо от очевидните последствия, демонстрира доверие, че Бог ще почете и ще осигури алтернативни пътища за постигане на легитимни цели, без да компрометира духовната цялост или да нарушава принципите, разкрити в Неговото Слово. Четвъртият урок е, че духовният упадък обикновено се случва постепенно чрез поредица от постепенни компромиси, а не чрез внезапно, драматично отстъпление. Соломон не се събуди един ден и не реши да изостави Бог, за да се покланя на идоли, но постепенно се заблуди с годините чрез нарастваща толерантност към идолопоклонническите практики на съпругите му, случайно участие в техните ритуали за поддържане на вътрешна хармония или дипломатически задължения и в крайна сметка изграждането на постоянни светилища, които институционализираха и узакониха езическите култове в Израел. Тази прогресия от толерантност към участие към активно насърчаване на злото илюстрира как грехът действа като квас, който постепенно прониква в цялата маса, когато не се изправи решително в ранните си етапи, което прави критично за християните да останат бдителни срещу ранните компромиси, които изглеждат малки, но отварят вратата към по-дълбока корупция. Петият урок е, че релационните влияния,
упражняват изключителна сила за оформяне на ценности и поведение, особено когато най-близките до нас насърчават приоритети, които противоречат на духовните ангажименти. Въпреки че Соломон притежаваше мъдростта да се противопоставя на интелектуалните аргументи срещу вярата в Яхве, той беше уязвим на емоционалното и релационното влияние на стотици съпруги, които искаха той да почита техните богове и да участва в техните религиозни ритуали. Инструкцията на Павел за вярващите да не бъдат впрягани по неравен начин с невярващите отразява божествената мъдрост относно силата на интимните взаимоотношения да влияят на духовното ръководство, което прави изключително важно за християните да избират съпрузи, които споделят фундаментална отдаденост към Христос и да преследват взаимоотношения, които насърчават духовната вярност, вместо да създават постоянен натиск за компромис или неподчинение на божествените заповеди. Книгата на Еклесиаст, традиционно приписвана на Соломон, който пише в последните си години под псевдонима «Проповедникът» или «Кохелет», предлага меланхолични и брутално честни размисли за безполезността на търсенето на смисъл и удовлетворение чрез човешката мъдрост, удоволствия, постижения, богатства или всякаква земна цел под слънцето, без позоваване на Бог и подчинение на Неговите заповеди. Повтарящият се рефрен «Суета на суетите, всичко е суета» изразява дълбокото разочарование на някой, който е изпитал всичко, което животът може да предложи. Ненадмината мъдрост, невъобразими богатства, грандиозни проекти, безгранични удоволствия, но е открил, че нито едно от тези неща не удовлетворява най-дълбоките копнежи на душата, нито дава траен смисъл, който надхвърля неизбежността на смъртта, която изравнява мъдрото и глупав, богат и беден, цар и слуга в праха на забравата. Този песимистичен възглед за човешките постижения, когато са изключени от вечната цел, отразява не философския нихилизъм, а трезвия реализъм за ограниченията на земното съществуване, което би било безнадежно, освен заключението на книгата, което гласи «Бой се от Бога и спазвай заповедите му, защото това е пълното задължение на човека», и твърди, че Бог ще доведе всяко дело на съд с всяко тайно нещо, независимо дали е добро или не. Зло. Бруталната честност на Еклесиаст относно вътрешната борба и духовното разочарование предлага парадоксална утеха на вярващите, изпитващи съмнения, въпроси или периоди на духовна сухота, демонстрирайки, че дори великаните на вярата са се борили с въпроси за смисъла, справедливостта и привидната абсурдност на голяма част от човешкия опит без лесни отговори или опростени формули. Желанието на писанието да включи тази мрачна и задаваща въпроси книга в канона показва, че Бог не се страхува от човешката честност относно борбата и съмнението и че пътуването на вярата може да включва периоди на тъмнина и въпроси, без това да означава изоставяне или божествено изобличение. Развитието на книгата от песимистични наблюдения за безполезността на различни човешки усилия до заключение, потвърждаващо върховенството на страха от Бог и спазването на Неговите заповеди, подсказва духовното пътуване на някой, който е преживял празнота от алтернативи и се е върнал към фундаменталните истини за връзката с Бог като единствената адекватна основа за смислен живот. Размишленията върху неизбежността на смъртта и окончателното равенство на всички човешки същества в гроба, независимо от техните временни постижения, се изправят срещу човешката гордост и амбиция, които пренебрегват вечните реалности в полза на търсенето на слава, власт или богатство, които не могат да бъдат пренесени отвъд смъртта. Наблюдението, че същата съдба сполетява мъдрите и глупавите, както умиращи, така и забравени, може да доведе до отчаяние, с изключение на съзнанието за трансцендентно измерение, където Бог ще съди всяка работа и където моралните и духовни избори ще имат вечни последствия, които са безкрайно по-важни от временните постижения или земното признание. Тази вечна перспектива осигурява смисъл и мотивация да живеем праведно, дори когато изглежда, че справедливостта не надделява в този живот и нечестивите просперират, докато праведните страдат,
тъй като окончателната отчетност пред Бог ще гарантира, че истината е оправдана и всеки човек получава според делата си. Практическите съвети, разпръснати из Еклесиаст, за това да се наслаждаваме на прости благословии като храна, напитки и удовлетворяваща работа като дарове от Бог, да поддържаме почтеност в лицето на потисничество и несправедливост, да бъдем предпазливи, когато даваме обети и да не бъдем нито прекалено зли, нито прекалено праведни, демонстрират практическа мъдрост, родена от опит, който признава сложността на реалния живот, без да предлага опростени решения или гарантирани формули за избягване на страданието. Тази реалистична мъдрост контрастира с наивния оптимизъм на теологията на просперитета, която обещава автоматично материално благословение за послушание или гарантиран успех за достатъчна вяра. Вместо това, то признава, че животът в един паднал свят включва несправедливо страдание, въпроси без отговор и мистерии, които надхвърлят човешкото разбиране, изискващи смирено доверие в Божията мъдрост и доброта, дори когато причините му не са очевидни и обстоятелствата изглежда противоречат на обещанията за неговата вярност. Наследството на Соломон остава дълбоко амбивалентно, съчетавайки изключителни постижения, които създадоха трайни институционални и културни основи за Израел, с катастрофален духовен провал, чието последици включват разделянето на царството, векове на конфликт между северните и южните царства и евентуалното унищожение и изгнание и на двете поради вероотстъпничеството, което Соломон открива чрез своите идолопоклоннически светилища, които останаха да опетнят поклонението на Израел поколения след смъртта му. Изграждането на храма представлява трайно положително наследство, което централизира богослужението и осигурява мощен символ на Божието присъствие сред неговия народ, въпреки че дори това постижение е помрачено от принудителен труд и тежки данъци, които създават недоволство, което в крайна сметка подхранва бунта сред северните племена след смъртта на Соломон. Пословичната мъдрост, приписвана на Соломон, запазена в притчи и вероятно в Еклесиаст и песента на Соломон, продължава да носи полза на поколенията чрез практически насоки за благочестив живот и дълбоко разбиране на човешката природа и моралния ред, който управлява взаимоотношенията и обществото. Разделянето на царството веднага след смъртта на Соломон, когато синът му Ровоам глупаво отказа да облегчи бремето, наложено от Соломон на народа, изпълни пророчеството, че царството ще бъде откъснато от дома му поради идолопоклонство, като 10 племена ще се отделят под ръководството на Еровоам, оставяйки само Юда и Вениамин, лоялни към дома на Давид. Тази фрагментация драстично отслабва и двете царства, правейки ги уязвими за възникващите имперски сили на Асирия и Вавилон, които в крайна сметка ще завладеят и прогонят населението им, слагайки край на политическата независимост на Израел и Юда и поставяйки началото на векове на чуждо господство, което продължава и в наши дни. Отговорността на Соломон за това национално бедствие, чрез неговото вероотстъпничество, което провокира божествена присъда, показва, че греховете на лидерите рядко засягат само тях самите, но имат далечни последици за цели общности и нации, които страдат от непокорството на онези, които са на власт. Предупрежденията за съвременните християнски лидери включват признаването, че духовните дарби, божественото призвание или успехът в служението не имунизират срещу изкушенията и моралното падение, което прави критично хората на влиятелни позиции да поддържат смирение, отчетност и духовни дисциплини, които предпазват от гордост и самоизмама, които предшестват унищожението. Разпространението на скандали, включващи видни християнски лидери, изпаднали в сексуален или финансов грях или злоупотреба с власт, демонстрира продължаващ модел, при който влиянието и привилегиите създават уникални уязвимости, които трябва да бъдат предвидени и противопоставени чрез структури за отчетност, финансова прозрачност и подходящи граници на отношенията, които защитават както лидерите, така и тези, на които служат. Историята на Соломон предупреждава, че сезоните на благословия и успех могат да породят духовно самодоволство
и чувство за изключение от нормалните правила, които управляват другите, което води до компромиси, които изглеждат оправдани поради специални обстоятелства, но в крайна сметка водят до духовен и морален колапс. Примерът на Соломон също предупреждава срещу опасността да позволим общественият или професионален успех да прикрие пренебрегването на нечий личен духовен живот и интимни взаимоотношения. Възможно е да се поддържа видимост на ефективно лидерство и дори да се произвеждат истински служебни плодове, докато нечие сърце постепенно се отдалечава от единствената преданост към Христос чрез лични ангажименти, които в крайна сметка ще станат публични и ще унищожат доверието и ефективността за бъдещо свидетелство. Истинската почтеност изисква последователност между публичната личност и личната реалност, между прокламираното учение и живия живот, между изповядваното знание и практикуваното послушание, избягване на лицемерието, което Исус осъди строго в религиозните водачи на своето време, които налагаха тежести на другите, но не ги носеха сами. Тъмната тайна на Соломон, натрупването на стотици чужди съпруги, които отвърнаха сърцето му от Бог към идоли, разкрива смущаващата истина, че дори най-мъдрите и най-благословените могат да паднат трагично, когато компрометират подчинението на ясните Божии заповеди за политическа целесъобразност, лично удовлетворение или съответствие с културните стандарти, които противоречат на разкритата воля на Създателя. Тази история служи като тържествено предупреждение към всички поколения, че са необходими духовна бдителност, упорито смирение и радикално послушание, за да завършим добре пътуването на вярата, независимо от това колко обещаващо е започнало или колко славно е напреднало през определени сезони, тъй като християнската раса се определя не от това как започваме, а от това как завършваме нашия земен път и влизаме в присъствието на съдията на цялата земя.